Така, и щастлив с изпълнено с оптимизъм сърце, моя милост се върна в Пловдив и се отпочна от този ден нататък. Всеки ден гражданите бяха на демонстрация с едно искане. БСП да се откаже от втори мандат и да напусне властта, да се проведат избори, нови избори, на които се очакваше, разбира се, СДС да спечели веднъж за винаги, веднъж мнозинство, истинско мнозинство, защото 91-а СДС нямаше мнозинство. И вижте колко години са минали. 6 години безвремие. В тия години беше разгулът на мафията. Тогава то не бяха раздавания на куфарчета, то не бяха кражби, то не бяха източване на държавните предприятия. Целият им ресурс беше източен, а пък държавата наливаше от бюджета, които отиваха директно, това беше пряко или косвено субсидиране на собствените фирми, на комунистическите разбойници. И тия 6 години, нали, загубено време, загубено. Ние затова сега сме бедни и сме най-бедни в Европейския съюз, защото позволихме да ни крадат толкова години. Разбира се, демократите едно отчаяно мнозинство във всички тия години се съпротивляваха по демонстрации, по митинги и така нататък. Народът, мнозинството не подкрепи. Народът се беше оплашил. Те наплашиха хората. Нали, това им беше стратегията на комунистите, да наплашат хората, да отвратят хората от демокрацията, да изопачават. Нали. Затова слагаха министри, които казваха: е гати държавата, щом аз съм министър или вице-премьер и така нататък. Ужасни неща. Цялата работа, игра беше да се отврати българския гражданин от българската демокрация, от една такава извратена неистинска демокрация, обаче да бъде приета демокрацията като зло по принцип и така нататък. Но ето, че дойде момента за равносметка и за да се потърси отговорност. Сега много е разговаряно, нали, какво стана по-нататък. Значи, само за да довърша, всеки ден демонстрации в студа, всеки ден. Аз съм ходил и в София, но и в Пловдив, всеки ден се събирахме. Ето в Пловдив кмета, тогава Гърневски, трябва му се признае това, нали, от кметството, нали, балкона на кметството, той държеше пламенна реч, нали, комунистите да ги махне, но той си е импулсивен така човека. Тогава беше доста адекватен на ситуацията. И след това повеждаше начало с кмета, вървеше демонстрация. Не е много така, защото той е нещо като държавен чиновник, но разбира се, той като гражданин е водил тия демонстрации. Носихме камъни, вижте какво нещо, камъни, за да направим една пирамида пред сградата, в която се беше поместила БСП в Пловдив. Това е една къща, в която е живял и Иван Вазов на времето и така нататък. Те, разбира се, за това се преместиха, но тази пирамида още стои. Значи нито една витрина не беше разбита и така нататък. Хората бяха гладни. Никой не посегна нещо да открадне, да удари и така нататък. А пък вижте какво нещо е, а от магазините, собствениците, продавачите, нали, бяха излезли усмихнати и със знака Виктори, нали, ето така, ни даваха кураж, някои дори си бяха написали нещо като лозунги, ги държаха разпънати от типа точно така, подкрепяме ви с вас, сме и така нататък. Същото беше и в София, същото и в Пловдив, и във Варна, и навсякъде. Ето това са, това е, нали, истинското страхотно настроение имаха хората, жадуваха за промяна и бяха уверени, че ще я постигнат. Какви ли не номера направиха другарите, товарищите,
на власт, какви така процедурни и всякакви, всякакви, само и само да могат още някой друг ден да удържат. Те се надяха, че на госта им може да победи, обаче не. И в крайна сметка, нали, след като не, Георги Първанов вече беше лидер на БСП, дърпа се, пазари се, какви ли не опити за сделки и така нататък, коалиция ли да се прави, голяма коалиция, правителство на националното спасение, на помирение. Той е Георги Първанов, не го гледате, че такъв хрисим сега. Той е много подъл човек. Той е навредил толкова много на България, че нали заслужава да бъде даден и под съд, защото той е много вреден за българската демокрация, за България и така нататък. Той всъщност е агент на чужда държава и винаги е бил такъв. Той, нали, пишеше прочувствени писма и на Садам Хюсеин, и на Милошевич. Нали. Той е един, едно лице, което заслужава да бъде подложено на суров остракизъм, да бъде изгонено от България, поне, поне ако не да бъде натикано на топло място. Та, както идеята, той правеше тия пазарлъци, нали, да се даде втори мандат от президента на БСП, пък да бъде правителството коалиционно или гражданско или какво и не, само и само комунистите да продължат гаврите си. След като се бяха, а беше, нали, върхът на наглостта, след като бяха съсипали държавата до основи, крахът беше всеобщ, се опитваха пак да продължат царството си. Разбира се, гражданите пък твърдо бяха заявили, че няма да допуснат това. И всеки ден се протестираше, казвам, мирно, цивилизовано и така нататък. 20 и няколко дена на 3 или 4 или на 4 или 5 или не мога точно да си спомня, трябва да направя справка. Февруари, когато вече трябваше БСП или да представи списък на новото правителство, мандат беше връчен на Николай Добрев. Значи Първанов и Николай Добрев, те от тогава не можаха да стигнат до президентството, защото София беше море от хора. Море. И те не можеха да стигнат, може би под тунели някакви, или са били предрешени, може би нищо чудно Първанов и Добрев да са били облечени в женски дрехи, за да стигнат до президентството, нищо не мога да кажа. Смешна история. И тогава, вече след като народът беше обкръжил всичко и явно не можеха, нали, не можеха нищо да направят, тогава те се принудиха да върнат мандата. Бяха принудени. Бяха принудени. И разбира се, Георги Първанов за това, нали, че е сдал властта, си имаше малки проблеми, нали, той не го е направил от добро сърце, а от историческа невъзможност. Той не си води, нали, историк нещо, нещо от типа, че е историк. Така влезе в историята с това, нали, успя да удържи обаче, нали, лидерството в БСП. Завършваме, това е с тия събития. Резултата хубав, проведоха се избори, СДС спечели пълно мнозинство и можеше вече 4 години да направи това, което не беше направено. СДС и Костов го направиха и България така или иначе трябва да им е благодарна за направеното.